Како ви се харесва Букурещ? Ма не сме ходили още по центъра. Днеска до вечера трябва да излизаме. Хубаво ли по центъра? Ходихте ли? Абе, добре, не е лошо. Ама големо. Много големо. Много е, не е мъртвентрирано. Него е вълно, трябва да сите паш одеки. Да одиш много. Ай, Иво! Много пари, да тя ми тук май там. За пари не го вчера. Хайде да бъдем стотка да вземе. Тежко, я? Ай. И защо не го видох това? Ай. И защо не го видох? Дайте ревърсинг. Колко ясно дървеля пред. Вот и он седи много близко до уикито. Трябва да по-натам. Да. Много близко. Лево, той там ще тръгна лево, гледа, не гледа кай. Никола. Сега ги снимах. Сега съм ги снимах. До вечера. До вечера. Може да го видим, а? Да. Не знам, защото не знам как да работи. Не е проблем. На него е, на него. На репетиция. Нали видяхте, носиме такава розова шапка? Вчера аз носих, защото изпуснах кетч. А до вечера, вчера вечерта парикаш. А защо да раздела? Защото изпуснал кетч, слабо си играл. Да, Да гласуваме, да. И днеска, кой ти ви? Трябва да гласуваме. Гласуваме с мач. Ще шиташ целен с розова капа женска. А за нас колко капи трябва? А той, кой направи най-малко точки, носи една патица. Патица. Патка. Да, патка. И това, който носи розовата шапка, му викаме Викав Дадей. Ако се случи и двете заедно. И двете? Има златни патки в село, живи. Трето телевизор ще ти да. 6 лей. Телевизор ти да. А живи ти го дават рока на край. Ке пие ли пиво Николч или не? Нема. Ние ке пиеме. Имат хора. Айде, момчета, последен овър, айде! Ушо се клавахме? Никола, ушо се клавахме по буре, пек Урсус.